Изчакването се дължеше и на това, че Светлана Родалова по волята на жребия трябваше да завърши с шампионата на въже и веднага след това да започне с обръч и започва с грешка. Това изпускане ще бъде наказано с 30 и допълнително, ако е включен елемента в схемите за трудност или артистичност.